Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани. Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 11 юни, вторник. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. На днешната сесия на Общинския съвет бе връчено отличието почетен гражданин на град Пловдив на Никола Илиев, основател на Конушински народен оркестър. То бе гласувано във връзка с изключителния му принос при опазването и съхраняването на музикалното наследство и непреходната стойност на тракийската народна музика и високото майсторство на Конушинския народен оркестър, превърнал се в емблема на Пловдив. Всяка една сграда, всяко едно място в Пловдив е било и вдъхновение за мен, заяви развълнувано Илиев в своето слово пред общинските съветници. С пълно единодушие бе прието предложението за узаконяване мястото на стадион Христо Ботев, където да бъде разположен бъдещия паметник на легендарния Динко Дерменджиев Чико. Предложението беше внесено от фондация Жълто и Черно. Архитект Костадин Палазов направи предложение за допълнение и изменение към точката да се добави съдействието на Камарата на архитектите, Съюза на архитектите и Съюза на българските художници в Пловдив, но това доведе до опасение, че подобно действие ще забави значително времето за изпълнение на идеята. Предложението на архитект Палазов бе отхвърлено. Идеята за паметник на Чико бе подкрепена и от нашите зрители. Да чуем какво каза Гълъб Костадинов. Аз съм човека, първо лице, който беше един от най-напред, защото започнах и за бат Динко Дерменджиев. Аз съм от трите или четирите човека най-близки на Динко Дерменджиев и на семейството. Както и на Добромир Ненов, както и на Георги Попов, както и на Георги Карушков. Тези хора са били идоли и мои страхотни приятели. Те са от друга, как да кажем, от друга планета или от друга сфера. С един паметник не могат да приключат нашите ангажименти към историята и успехите на пловдивските спортисти. Пловдивската телевизия посветила десетки часове на идеята да се направи музей на пловдивския спорт. Ние единствени притежаваме записи на множество интервюта с най-големите спортисти от 60-те години насам, но към тях никой не проявява интерес. Оказа се, че идеята да има такъв модерен музей, в който да има и зала за прожекции, е по-стара от българската демокрация. Ето какво ни разказа архитект Маринов. На стадион, тогава 9 септември след това Пловдив, в източното крило имаше проектиран огромен музей на спорта с всички екстри, както казвате вие, с видео стени, с не знам какво. Тогава имаше един директор на музея на спорта, той е бил преди 89-та година, вече не упомня името, който беше голям, така да се каже, отдаден на тази идея, беше събрал много материали и с него там правихме, има зала за конференции, но всичко това, то е точно от ляво на зала Чайка трябваше да бъде в тази източна трибуна, даже на две нива. Ама на. Минути след 9 часа вчера на телефон 112 постъпила информация за сблъсък между два автомобила на разклон за село Иван Вазово на пътя Пловдив-Карлово. Изпратеният на място екип на районното в Хисаря установил, че ВАЗ не е спрял на знак стоп и отнел предимството на Тойота. В болница са транспортирани 72-годишният водач на първата кола и спътничката му на 68 години. Жената е приета в тежко състояние, а часове по-късно издъхнала въпреки усилията на лекарите. За лечение оставена е 41-годишна пътничка в Тойотата, управлявана от 39-годишен мъж. Неговите проби за употреба на алкохол и наркотични вещества са отрицателни. Мъж и жена са задържани за кражба от фирмен склад в източна промишлена зона в Пловдив. Двамата с криминалистични регистрации и присъди. В техните дири влезли полицаи от 6-то районно управление. В хода на предприето разследване по сигнал от вчера, че от база на специализирано търговско дружество са задигнати 66 кутии с заварашни продукти и други артикули. Млад пловдивчанин се озова в полицейския ред за умишлено нанесени щети по чуждо имущество. Около 14 часа и 20 минути вчера на телефон 112 постъпило съобщение за младеж с агресивно поведение,
който увредил автоматизирана входна врата на затворен жилищен комплекс в местност Остромила 2 в областния град. От патрулно първо районно управление извършителят е установен на място и отведен за едно денонощие в районното управление. Срещу него е започнато досъдебно производство. Една загадка. Нашият зрител Станчо Ганев пита кой е авторът на следния цитат. Имаме информация от всяка точка на света чрез изградената световна мрежа от достойни хора. Някои от тях са видими, другите нелегални. Нашата организация изгради мощна световна сила от мотивирани войници на светлината. Поставили сме опитни агенти във всички горещи точки. Възможните отговори са три. А. Наполеон. Б. Феликс Дзержински. В. Полковник Николай Марков. Завърши световният фотоконкурс «Минало, настояще и бъдеще». Участвали са 880 фотографии от цял свят. Първата награда е присъдена на българин. Ето, за тази снимка нашият фотограф Тервел Аспарухов получава голямата награда. Златна статуетка и чек за 100 000 долара. Международното жури е преценило, че образите и фонът най-пълно изобразяват миналото, настоящето и бъдещето в България. Предстои връчването на наградите в Георгиевската зала в Кремъл. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.